così, così io ti posa. Cos'è? Cosa facendo? Cosa facendo? Non c'è bravo, ok. Questo no. E vanno che c'è. Non li conosci? Da. Non znam che cosa stanno. Da. Znowu mureni. Czekaj to. Halo? Da, moment. Doktor Pio. Здравейте, доктор Пио. Ужасно. Да. Чудесно. Ясно. Разбирам. Довиждане. Да, доскоро. Какво казва? Пациентът ще се прави. Това е страхотна новина. Има отстраняването от болницата. Това е много лоша новина. Не. Защо?